Старозагорският клуб Турнадо участва с петима състезатели. Най-младият представител на клуба Илян Дочев, който е на 17 години, стана първи във възраст до 29 години, а през втория ден победи много водещи състезатели в България и играл с финал в открития турнир, където отстъпи с 2 на 3 гейма. Останалите представители на Турнадо Мартин Михайлов, Стилян Танчев, Иван Гагов и Стоян Карчев спечелиха в групите си и играха в основната схема на турнира. На тенисистите на Маса в Стара Загорен предстои Турнир на 8 и 9 октомври по случай празника на града. Надпреварата ще се проведе в спортна зала Иван Вазов.